Така, освен да започваме с поредната лекция. Мисля, че е пета, не съм сигурен дали е пета, но няма абсолютно никакво значение коя поверете. Но идеята е, че днес малко ще разнообразим и няма да говорим за програмиране толкова много. Ще говорим за хостинг, за клауд, за ICN и така. Така, какво е хост? Представете си, вие сте някакви разработчици и правите някаква платформа. Примерно новия Facebook, който ще завладее целия пазар и вие ще станете милионери за един месец, както бати ви Цуки, т.е. Марк Зукърбърг. И да, освен че сте направили платформата, вече сте ви, нали, станали велики програмисти, готови сте за платформата, обаче трябва да я пуснете някъде да се... За да може останалите хора да има достъп до нея, за да могат да я посещават. Мястото, на което се качва даден сайт, дадена платформа, се казва хостинг. Накратко. Има различни разновидности хостинг. Това са клауд. Тоест като цяло клауд е нещо гигантско, което не може в една лекция да се обясни. Но накратко, хостингът е мястото, на което качвате сайта си след като вече сте го разработили или по време на разработката му. Така, разбрахте ли какво е хостинг, by the way? Значи, това сте разбрали. Продължаваме нататък. Това е нещо, което нямам идея защо е тук, защото не съм правил с презентацията. Но идеята е следната. Идеята е, че ви правите заявка като клиент, потребител, правите заявка към даден сървър, който сървър ви обработва данните и спрямо това, което сте му подали, той това ви връща. Това на това си имам предвид с тази си. Но така. Значи идеята е, че точно така. Самият хостинг, освен че съхранявате информация на него, той е физически, представлява просто един сървър. Просто един сървър, който, да кажем, че се казва хостинг. Сървър, на който съхранявате, примерно, даден сайт или група от сайтове, се нарича хостинг. Накратко това е. Има различни хостинг компании, които се почнат някакви малки, които току-що стартират и почнем до някакви гигантски, като например... Но по-късно ще се върна за този слайд. Има гигантски, като нашият партньор, нашият спонсор, ICN.bg, които са принципно големи пичове и всъщност те са най-голямата хостинг компания в България. Те са единствената хостинг компания в България, която има сертификат за качество, което е нещо доста страхотно. Следващия слайд. Мисля, че ако си го си. Така. И единствената компания в България, която може да живе в бизнеса. Да, е... не те всички могат, но просто при тях нещата са олекотени, нещата вървят страхотно и просто те са големи пичове, те ни обичат и затова спонсорират нашите събития. И всъщност, освен че са единствената хостинг компания, която има сертификат за качество, който много трудно се издава, те притежават и най-модерното оборудване, сървър оборудване на Балканите, което може да си представите колко е яко. Какво викаш? Ами да, освен близо 50 000 клиента, трябва да е 50 000 клиенти. Не, това са... сега. Аха, да, окей. Няма значение. Та така, дори мястото, на което е разположен самият сървър, мястото, на което е разположен самият сървър, всъщност те са група от сървъри, дори са толкова модерни, че собственика на това помещение, където се съхраняват, лично е отишъл, нали, да поздрави, нали, и да види ICN, нали, на сайт, че бая, нали, колко модерно оборудване. Вкарват наистина оборудването им е на световно ниво и като цяло и те са хостинг, хостинг, предлагат хостинг услуги наистина на много, много високо и професионално ниво. Този факт не го знаех сега, като гледам презентация, че техният сървър е по-мощен от суперкомпютъра на България. Това вярно ли? Да, от тяхната презентация го взех. Аха, супер, значи това е вярно. Може да си представите за каква мощ. Значи някои, с които са имали часове при Трифонов и при там по техническите предмети, те са ви обяснявали, че има суперкомпютри, които са супер мощни
И всъщност най-мощният компютър, суперкомпютър, нали, там първият суперкомпютър е в България, в София, дори ако не се лъжа, го стопанисва пак ученик науката Цето. Но ICMBG имат още по-мощен сървър от този суперкомпютър, който прави супер мега, супер якия суперкомпютър, който е в България. Предполагам всички сте чували за LaptopBG, всички сте чували за всички от тези клиенти, с които фирмата има подписана декларация за конфиденциалност, която не мога произнеса. Но има страшно много фирми в България, които ги използват и които се доверяват на ICMBG, просто защото са наистина на много високо, много професионално ниво. Имат страшно много клиенти, близо 50 000 клиенти, което представете си, правят си го умножете по 50 пъти. Още заето това са всичките клиенти, нали, в България на ICM, което в сравнение с другите хостинг фирми е доста. Та така, ICM са много големи пичове. И принципно, цялото това нещо, махни се сега, махни се, значи цялото много. Хостингът е нещо скъпо. Всъщност не е нещо скъпо. Хостингът е... Между другото, тук някъде имаше... Колко ще ни струва, не знам, някъде тук имаш някакъв текст, който погрешно съм го махнал. Хостингът, принципно, не е нещо скъпо. Преди година е било малко по-скъпо. В момента има хостинги от 2,40, от 2 лева, от 5 лева, от 6 лева, от 10, от 15, от 20, от 1000, от 2000, 3000, 10,000 на месец. На месец. Но тъй като вие сте големи пичове и ICM са големи пичове, на вас е безплатно. Като вие ще използвате, ще се възползвате от един от хубавите им хостинги. Т.е. няма да е от най-ефтиния хостинг Tekken, а ще е от втория по-яко хостинг в тях, което е супер яко. Т.е. имаме безплатен домейн. Да. Нямате безплатен домейн, имате безплатен хостинг, но влизайте. Но ще получите и безплатен домейн, който е под домейн на uktcacademy.com. Което е супер яко. Не, защото пишеш там на втория план, Аха, не, всъщност получаваш хостинг с параметрите на вторият план. Да. bit.ly наклонено UKTC ACAT. Влизате там, регистрирате се, получавате безплатен хостинг. Но тъй като всъщност сте, как да кажа... Начинаещи. Не начинаещи. Тъй като влезете, това е активно и ще пренасочи в страницата. Тази страница, в която ще може да си закупите хостинга. Но поради простата причина, че не сте предали всички домашните, нямате промокода, който промокод ще го получат хората, които са предали поне едно домашно. Тоест от всички три домашни, ако сте предали поне едно домашно, ще получите безплатен ключ за достъп до безплатен хостинг на ICM. Моля? Сте предали трите, супер, ви сте големи пичове, но... Единия, ако искаш, ключ си един. Така. Да не ви плаши думата безплатен хостинг в случая. Защото има някакъв стереотип изграден, в който безплатните хостинги са непрофесионални, некачествени и така нататък. Идеята е, вие като студенти, като курсисти, по-скоро не като студенти, като курсисти, тук това събитие, вие сте късметли просто, че ICN отделят 80 хостинг плана специално за вас. Това е супер яко. Та така, влизате в bit.ly на кое много кът и ще ви се отвори в тази страница, в която в полето за въведи домейн име, въвеждате някакво име. Може да си въведете Пенчо, Любчо и така нататък. Не може да го смеете. Веднъж като го въведете, повече не може да се смеете. И всъщност идеята е, вие примерно искате сайта ви да бъде примерно правите Facebook. И искате да бъде примерно ще си кръстите сайта, примерно Sherit. Така. И искате под домена ви да бъде, нали, Sherit. И тук в това поле, като напишете Sherit, всъщност, за да достъпите сайта после, ще бъде sheriff.uktcacademy.com.
.com. За да спари толкова. Но хостинг плана е наистина професионален. Хостинг плана е наистина качествен. Лично аз го ползвам от няколко години и съм доволен или мега доволен е слабо казано, нали? Аз съм супер мега гига доволен. Ако си купиме домен, може да го ползваме? Супер въпрос. Купувате си домен без абсолютно никакъв проблем. Може след това от CPNL да го вкарате към този хостинг. Хостинг плановете ще получите хостинг кодовете, тези, които са предали поне едно домашно, тъй че тип-так, тип-так. Ще получите кодовете до седмица. Една седмица. Най-вероятно до един-два дни, но да кажем за седмица, за да ни изкарате виновни, че ни сме ви дали хостинг плановете за един-два дни. Затова ви казвам, до една седмица ще получите всеки един хостинга по имейла, тъй че си проверявайте имейлите. И всъщност, да, след като си въведете домейн име, примерно sherry.octetseacademy.com, въведете си тук ключа за достъп, натискате синият бутон, който при вас е зелен, тъй като малко, да, продължи, ето тук цъкате, кликвате, след това избирате хостинг плана OKTC Academy Hosting, период от 12 месеца, всъщност повече не може да. Натискате бутона продължи и тук ли се въвежда всъщност сега промокода? Не, не въвежда. Да, значи тук нищо не въвеждате, тук натискате директно плащане и общо взето трябва да, ако имате профил, нали, да се логите на профила си, а ако нямате профил, тук си пишете потребителско име някакво, някаква парола, името си, фамилията си, там другите контактни данни, които те искат от вас. Натискате там, би трябвало да има бутон завърши или нещо. И ще ви каже поздравления, вашата поръчка е успешно изпратена. И до няколко минути би трябвало да си получите данните. Ще получат два мейла. Да, ще получите два мейла, като идеята е, че в единия се съхраняват. В единия мейл ви казват, нали, че е получена поръчката, в другия, че е потвърдена поръчката и че може да си използвате. Всъщност така бяха двата мейла. И всъщност, да, това беше. Сега има друг проблем. А да ще една форма, не ще се мисли. Така, има време сега до там. Значи след като си купите сайта и там си, си поръчате хостинги, след като си го активирате, там в мейла, не знам тук дали... Снимане в една папка. Да, в pcloud беше, нали? Да, така, а ще ви изглежда по някакъв, ето такъв начин, мейлът. И да, нека да го зумам всъщност. Който ви казват, нали, здравейте, ала бала, това са ви данните за хостинга, нали, имате ето този домейн, това ви е потребителското име в cPanel. Тук в този имейл изключително подробно е обяснено как да влезете, как да си влезете в контролния панел, там да си управлявате нещата. И всъщност, което ви трябва основно за да си качите сайта, са ето тези данни за FTP, които след малко ще ви обясним какво е FTP. И всъщност, ако искате онлайн да си управлявате сайта, ето това, влизате в demouser.octetseacademy.com, наклонена, просто пишете host CP или просто пишете, примерно в случая, sherry.octetseacademy.com, две точки, 2082 и всъщност оттам може да си управлявате самият хостинг акаунт. Значи идеята е следната. Вие имате сайт, качвате го този сайт някъде, конфигурирате си там, каквото сте си направили, сайта тръгва, вие сте доволни, печелите клиенти, печелите пари, ставате като зуки и се кефите на живота. Да, искате една година, нали, закъсвате, нали, защото нямате пари да се подновите хостинг. За? За срока на кодовете. За кое? Срока на кодовете. Така, срока на кодовете, да, преди малко тръгна да казвам. Тези кодове няма са безкрайно, нали, активни. Веднъж като използвате кода, повече няма може да го използвате. И кодовете са активни до 27 януари, ако не се лъжа бях. До 27 януари са активни, 2015 година.
тъй че имате около 2 месеца, по-малко 2 месеца, за да си активирате този хостинг пакет, мога така да се изразя. Така, след като го активирате, секунда, ще имате хостинг за една година. Сподели. Значи, едната година е от когато си активираш хостинга. От когато след като го поръчаш. От тогава има 24 месеца срок. Моля? Пардон, 12 месеца, не 24, 12 месеца. Да. Точно това е идеята, че за вас този хостинг е безплатен. Ами принципно, сега ще видим колко. Беше, имахте, ICN имат планове за около, не съм влязал, 5-6 лева месечно, което за една година ти излиза около 100 лева. Не, по-малко от 100 лева беше. Но... Както направо сега ще влезем и ще проверим. Така... Икономичен 7,75, умножете го по 12 и се екифете. Колко пари сте спестили? 93 лева. Икономичен. Економичен. Значи, като получите хостингите, там ще ви бъде подробно обяснено откъде да влезете, как да си ги активирате и ще има линк към тази презентация и видеото, в случай, че нещо нали се случи. Аз записвам ли? Записвам. Така, след това идва следния проблем, че не може да си активирате, че не може да си качвате нещата. Как беше демо юзър, нали? demouser.ukatc.academy.com. Пишете 2.2082 и ето тук трябва да си въведете потребителското име и паролата от които са описани в имейла. В случая ето тук хостинг потребител и то би трябвало да се вижда до повече от вас. И ето това и паролата за хостинга. Как беше демо? Паролата за хостинга. Да, ама не. Това е защото имаш създадена сесия. И всъщност това е защита на cPanel. Не си сменял паролата? Не. Определено не. Демо у с. Навлизал ли си? Не. Ами, дай да това е. Значи принципно тук като... Всъщност знаете ли къде може би е проблема? Просто е тук трябваше да напишем ком наклоне на... Хост CP. Не знам колко се вижда, но тук отгоре трябва да бъде хост CP. И да, всъщност той е на друг сървър, като се качват, мисля, че. Да, да, има нещо, имам преди близките си, всъщност сега ще демонстрирам. Ще демонстрирам директно с моя хостинг акаунт. Значи въвеждате си потребителското име, което е описано в имейла. Въвеждате си паролата. Трябва да са ви силни пароли. Мисля, че си сгреших паролата. Ами да, нещо тук са самите сесии се чупи. А, да, може да от вас пас. Имаш ли хром? Супер. Значи сега ще пробваме пак, няма се откажем, докато не влезем и не ви го покажем. Моля? А, това няма значение.
Значи тук скайпа няма значение дали ви работи или дали не ви работи или дали сте си изключили онзи порт. Ами не знам, нещо... Звъни ми. Така. Значи идеята е, че си влизате. Всъщност не, чакай, сега ще пробваме с някой... Сега ако беше на моя компютър, ама не на моя компютър. Не, не, нямам време. Значи идеята е, че влизате през FTP, всъщност през FTP ще пробваме да влезе. Идеята... Дайте малко внимание да бързо да свършваме. Сега това иска да... демо... Как беше демо юзър, нали? Academy.com Demo use 5. Паролата е някаква грешна. Не съм отменял. Двете книги за трябва. Си ще стоя на колко си тя. Бих от имаш ли го тук? Е, отворено човек. А, после няма. А. Ека го отворено. Копирай пък. Може ли си копирай пълното колко? Възможно е, да. Ма то не е демо юз, бе. То е... Демо... Нека видим тук FTP какво пише. Не, това с... Ще пробваме по IP. Не те обича. Е, не ме обича, определено не ме обича. Значи, както иде, та идеята е, че влезете си през FileZilla. FileZilla е клиент, с който може да си качвате файловете и може да после да си теглите файловете. Всъщност, като си качите файловете тук, след това отидете в папка Public HTML, има папка Public HTML, която се казва, и всъщност там ви се намират нещата, които ви трябват. Така, значи преди малко си бях бъркал паролата, нека пак. Ще пробвам пак аз. Вола! Няма, няма, влезам, влизам. И още взето, като си влезете в профила. Значи, гостите на дългите пароли, гостите на дългите пароли е, че понякога много се грешат, но по сметка на това са сигурни. Но както и да е, като си въведете данните от мейла, ще влезете в този контролен панел. И всъщност той ще ви е на български най-вероятно, тъй като на мен ми е по-удобно на английски ми бъдат тези неща. Имате една секция файлове, в която, нали, примерно, файл менеджер, ето тук е тази иконка, файл менеджер, която може да ви е малко по-надолу, някъде тук ви използвайте, ето тук отстрани търсачката и потърсете просто файл менеджер и той ще ви е намери. Файл менеджер е един вид модул в контролния панел на сайта ви, който може да си манипулирате файловете. Дали ще си влезете в сайта и след това в файл менеджер или директно от FileZilla, влезете в тук, нали, си влезете от host username, password и след това отидете в public HTML и тук си качвате нещата, няма абсолютно никакво значение, което вас е по-удобно не го се подобре. Следващата нужда, която може би ще изпитате, която в момента няма да изпитате, тъй като не сме го учили, са базите данни, които също имат доста добро покритие в cPanel. И всъщност тук отстани пак като напишете database, и те ще се излезнат от тук, се създават и от тук всъщност PHP MyAdmin се управлява, което е доста добре направено като цяло. Идеята е, че след като си регистрирате този хостинг, след като си влезете в този контролен панел, вие ще имате 100% достъп до вашия сайт, ще можете да се контролирате както си искате и така нататък. Нещо пропускаме ли? Така. Домашното. Така, домашното спокойно няма да държим на него. Ще бъде да направите, да си регистрирате хостинга и всъщност да си качите там нещо, някаква тестова страничка и всъщност така нататък. Какво? Без кода? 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 Без кода?
Да, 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 ние този ключ ще ви го пратим до една седмица. Ти си влезал в аккаунта, аз едва ще мога да открия. Ами, който се справи, аз ви казах, значи принципно, вчера казах на група А, но слушайте внимателно групи Б и С и А, нали? Ще почнем много стрикно да държим домашни за форматиран код, за правилно именуване на променливи, за табулации и всичко останало. Трябва кода ви да е красив, да е възможно най-простен, защото всъщност по този начин само може да се научите как да се пише хубав код, като ползвате някои стандарти. И като кода ви е красив, иначе са кофти нещата. Затова почваме много стрикно да държим за домашните от третото домашно. Нататък всички домашни ще бъдат с... ще им се свалят някои точки за, например, за кофти форматиране на кода, за грозен код, за... макар че термин като грозен код има, но е абстрактно понятие. Но идеята е, че трябва да се стегнете и да правите някакви домашни. Наистина трябва у вас, ако искате да завършите този курс успешно, което става все по-сложно, трябва да споделяте поне по 2-3 часа за подготовка самостоятелна, поне веднъж седмично, който има повече време, ще ли какво да прави всеки ден. А като станете програмисти като мен, ще отделяте по 8 часа на ден, въпреки че ходите на училище, да се занимавате с програмиране. Тоест, това съм толкова експерт, защото се занимава 8 часа с програмиране. И с физика. С физика не чак. Така. Ами хора, няма нищо. Няма какво да пробваме да качваме, значи слушайте внимателно сега видео. Значи идеята е, че когато влезете, трябва да си пробвате да качите някакъв файл. Примерно, ако имате някакъв файл, който се казва index.html и го качите в public.html от файлзилата, има папка public.html преди малко ви показва. И всъщност оттам, като качите някакъв файл, който примерно се казва index.html или index.php, това автоматично ще бъде отворен в public.html. И ако имате там някакъв файл, примерно index.php, той автоматично ще бъде отворен, съм нямам да зачитам, имам предвид index.php или там на HTML или каквото и да било. Всъщност, накратко това е. Всъщност това представлява, все едно си инсталирате XAMPP, т.е. все едно имате XAMPP, само че е някакъв друг сервер качен. И всъщност якото на хостинга е, че сайта ви е 99,9% гарантирано, че ще работи по всяко време в денонощието, от всяко място на света, освен в Турция, на тайната, тъй като блокира просто сайта. Но и в Турция би трябвало да работи, защото ICN са яки. Така. Ами... не, на първите 80, които са предали поне веднъж домашно, ще получи промокод. Изключваме факта, че сте 70. Друг факт е студичен.